вече е ясно. По две седмици в училище за всички класове от 5 до 12. Какви са вариантите за присъственото им обучение, обаче след тези две седмици? Отговорът в новините днес. Ето и другите водещи теми накратко. Дали въобще го има акумулатора? Няма. Коли закъсали в преспите във Варненско, осъмнаха разбити и разграбени. Каква е ситуацията в Североизточна България? Разбита е мащабна схема за киберизнудване с пострадали от 27 държави. Сървъри, свързани с схемата, са открити в България. Сайтовите, които се хостах от български интернет доставчик, на практика даваха разяснение как да бъдат плащани откупи от жертвите, как да бъдат превеждани парите. След една историческа за страната ни визита в София през 99-та година, американският президент Джо Байден, тогава секретар, става най-горещият застъпник на членството на България в НАТО. Със сигурност Байден е сред хората, които в най-големи детайли знае какво се случва в Европа и в частност на България. Спомени и картина от визитата след минути. Вие сте с Посвети и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте. Аз съм Даниил Михайлов. Мародерство в снежните бури. Закъсали и изоставени в преспите автомобили осъмнаха разбити на пътя между варненските села Каменар и Въглен. Ще ви разкажем подробностите след малко. Преди това, пътят за Белнакен, където в спортна база бяха блокирани 180 спортисти, беше отворен преди час. Участъкът беше разчистен от машини на базата. Борбата с преспите продължи през целия ден. Затвореният път не можеше да бъде почистен заради силна буря в района, която е продължила повече от 24 часа. Нели Ангелова, включваме сега с подробностите. Добър вечер. Добър вечер. Пътят до спортната база вече е проходим при зимни условия. Снегоринът стигна до хижа Христо Смирненски малко преди 19 часа. Тук чакаха коли с хранителни продукти, предназначени за зареждане на базата. Водачът на Снегорина разказа, че е работил 5 часа без да спира, за да стигне до това място. Целта е била да отворят тази нощ отсечката. Участъкът от пътя, който беше непроходим, е около 3-4 км. Имало е снегонавявание в този участък, защото е открит. Веднага след Снегорина с коли пътуваха Румяна Нейкова и нейни състезатели. Те са били от блокираните в базата 180 спортисти. Акцията по почистването продължи цял ден, а на места преспите са били до 3 метра. Снегоринът е счупил и верига. Чуйте повече. 2-3 метра преспи има и послава и набит снега, кора в снег, мокър. Най-трудният момент беше вчера, по време на бурите, когато трябваше да се наложи да отваряме пътя. Имаше спортисти за да се заминават, беше свършил лагера и се наложи в бурята да се излиза. Вие сте първият преминал след Снегорина автомобил, след почти денонощия блокада. Ами да, за две вечери бяхме блокирани горе. Нормално е, все пак януари месец е и на Белмекен се случват тези неща. Въпросът е, че всички от нас, когато им приключи лагера, бързат да се приберат вкъщи, защото са изкарали 20 дни в усилени тренировки. Всяко едно дете, всеки един състезател бърза се прибере. Нормално. Липсваше ли ви нещо горе през това време на блокада? Уверяваха ни, че няма бедстващи спортисти? Не, всичко беше наред. Имахме си вода, ток, храна и всичко най-важно. Акцията с почистването на отсечката продължава и в момента, тъй като от хижа Христо Смирненски Снегоринът се върна в обратна посока към спортната база, за да обработи още по-добре трасето. Нели, благодарим ти, Нели Ангелова, с информация. Пътя за Белмекен вече е отворен. Мародерство в снежните бури, закъсали и изоставени в преспите автомобили, усъмнаха разбити на пътя между варненските села Каменар и Въглен. През нощта вандали са изпочупили коли, откраднали са акумулатори и други вещи от тях. В отсечката закъсаха десетки автомобили заради големите снегонавявания, които парализираха региона през миналото денонощие.
Мариана Станева е сред десетките, които вчера попаднаха в плен на снежната буря. Жената закъсала с автомобила си на пътя между селата Каменар и Въглен и няколко часа чакала да бъде евакуирана. Днес се върна, за да прибере колата си. Намери я с счупено стъкло и огледала. Дали въобще го има акумулатора? Няма. От колата липсват видеорегистратор, два картона с яйца и няколко хляба. Друг автомобил пък е с отворени врати, счупени огледала и броня. Крадците, освен че са нанесли поражение върху закъсалите автомобили, са източили и горивото на едната от колите. В бурята спасителен екип направил опит да изтегли автомобила на Мариана Станева, но се счупил задният теглич. Изтеглиха го леко напред, но отказаха да предприемат каквито и да било други действия спрямо автомобила и го оставиха по този начин. Смятам да подам жалба за избития теглич и за всичко това, което се случи. Жалби за кражбите от колите са подадени в полицията. Местните хора твърдят, че в района на село Каменар посегателства над закъсали автомобили в снежно бедствие не се случват за първи път. Мариана Станева е разочарована, че колата е оставена без надзор през нощта. Собственици на закъсалите автомобили обвиниха институциите в бездействие. Вчера можеше спокойно да се направи един проход, да излязат колите и въпросът щеше да е решен. А те не го направиха той нещо. В ранния следобед започна и почистване на пътя между селата Каменар и Въглен. Нормализира ли се обстановката в Североизточна България? И продължава ли да има все още закъсили коли там? Нивелина Няголова включваме от района на село Килиманци. Добър вечер, Нивелина. Добър вечер. Обстановката постепенно се нормализира тук в Североизточна България, защото вятъра най-накрая стихна и почистващите машини успяха да разчистят пътищата. Към момента във Варненска област няма закъсали автомобили, няма и бедстващи хора. Извънредното положение, което беше обявено в двете варненски общини Суворово и Долни Чифлик, вече е отменено. Възстановено е електрозахранването и във всички населени места, които вчера заради бурния вятър останаха на тъмно. В Добричка област са почистени основните пътища, непроходими обаче остават от тези от третокласната пътна мрежа. Въпреки това няма откъснати села в Добричка област, няма и бедстващи хора. Заредени са и абсолютно всички магазини с хранителни продукти. Денят след вчерашната зимна стихия обобщаваме в следващия репортаж. Много тежкотоварни камиони и автобуси останаха блокирани край Бълчик, тъй като пътят за Доран Колак беше отворен само за леки коли. Румански туристи, които се прибираха от Истанбул, часове наред чакаха в студа. 100 пътник има! 100 пътник! 15 час тука! Дойдохме тук в 5 часа сутринта. Аз съм болна, имам диабет, не издържам повече. Моля ви, направете нещо, защото пускат автобуси от другата страна. Ние ги виждаме. От 5 часа сутринта сме тук. Нямаме храна, нямаме вода, не мога повече. В Добричка област има затворени пътища от третокласната мрежа, които все още се почистват, а собственици на блокирани в снега коли се опитваха да си ги приберат. През нощта микробусът нощуваше тук? Да. Вие? Не, аз си бях вкъщи. Иначе нямаше да оцеля, ако бях тук. Сред блокираните вчера е била и бременната Диляна Георгиева, която се прибирала от варненска болница. Тя потърсила помощ на телефон 112, но казва, че получила груп отказ. Как се почувствахте при този отговор? Изплашена. Изключително изплашена, изоставена, забравена. Аз мога да го докажа, че сме звънели повече от 10 пъти на 112 и ние и буса, който след това закъса с нас на Новаково. На Диляна и на другите закъсали помага офроуд групата от Добрич. Беше притеснена, нормално да е сплашена и притеснена и изкощена. Тя цял ден са прекарали в автомобила си. В бурята тежка верижна техника е разчиствала пътя и пред хладилен камион с ваксини срещу COVID-19. Колата тръгнала от Варна към Добрич, но край село Любен Каравелово останала в преспите. Ваксините са транспортирани на време и се съхраняват според изискванията. Няколко лавини паднаха днес в Пирин и Рила. За щастие, пострадали туристи и скиори няма, а опасността от нови снежни свличания е изключително висока, предупреждават от Планинската спасителна служба. Най-голямата лавина е паднала в улеите над хижа Рилски езера. На видео, заснето от туристка, се вижда как докато се свличат тонове снежна маса, в забранената зона се спускат двама скиори, които като по чудо не са пометени от лавината. В района на хижата, където само за последното денонощие натрупало около метър
нов сняг, има много скиори и сноубордисти. Спасителите ги призоваха да не излизат извън ски зоните и да не карат в улеите, където има снегонавявания. И криминална тема от днес – мащабна схема за киберизнудване. С пострадали от 27 държави разби ФБР със съдействието на български разследващи. Престъпната мрежа работила активно от миналата пролет и мамела хора от целия свят чрез фишинг имейли. Сървъри, с които се е работало по измамната схема, са открити и иззети в България. Част от атаките са били насочени към сектора на здравеопазването, като извършителите са се възползвали от пандемията от COVID-19, за да изнудват хората. Как е работила схемата? Сега ще ни каже Йоана Миланова. Заразяване на компютри и кодиране на ценна информация. Така е работил зловредният софтуер NetWalker, нанесъл финансови щети по цял свят. Собствениците на заразените компютри са били изнудвани да платят, за да получат обратно достъп до кодираната им информация, в това число лични, банкови и здравни данни. Това съобщиха от Върховната касационна прокуратура, Националната следствена служба и ГДБОП, които са участвали активно в разрешаването на случая. Според анализаторски данни, щетите от схемата в световен мащаб надхвърлят 46 милиона долара в различни криптовалути. Не е ясно дали има пострадали български граждани или институции. За сега в Съединените щати задържаният е само един, той е канадски гражданин, но работата по случая продължава. В България са иззети сървъри, чрез които е извършвана престъпната дейност. Любопитно е, че част от имейлите подвеждали с фалшива информация, че съдържат важни данни за лечението на коронавируса. Ето и подробности. Мрежата NetWalker е сложна форма на зловреден софтуер. На пръв поглед схемата изглежда прозаична, но според службите се отличава със сложност и изобретателност. Измамите ставали чрез фишинг имейли, изпращани на електронните пощи на хора от цял свят. Компютрите се заразявали чрез отваряне на линк. Вирусът шифровал информацията на компютъра, а по-късно собственикът му получавал ново писмо с искане да плати определена сума в криптовалута, за да получи ключ за дешифриране. За да покажат колко са сериозни, публикуват част от придобитата чувствителна информация. И наистина, след като им се плати откуп, наистина предоставят ключовете и декриптират информацията. Информацията била публикувана на два сайта, поддържани от сървъри в България. Интернет-доставчикът също е български, но не ето чужденец фалшива самоличност. Сайтовете, които се хостах от български интернет-доставчик, на практика даваха разяснения как да бъдат плащани откупи от жертвите, как да бъдат превеждани парите и споделяха информацията, която е била получена по престъпен начин. Сред пострадалите са много компании, училища, институции. Част от атаките са били специално насочени към болници по време на пандемията от COVID-19. Използвали са изключително много фалшиви мейли, които са изпращани на различни болнични заведения с привидно съдържащи информация за лечение на COVID. Пострадалите от схемата са около 305 души от 27 държави по цял свят. По данни на анализаторска компания, най-много са пострадалите в САЩ – 203-ма. В Европа най-много жертви има във Франция – 22, следват Великобритания с 11 и Италия с 6. Към момента има повдигнато обвинение на канадски гражданин. Доказано е, че е получил чрез изнудването над 27 милиона долара. COVID и избори. Депутатите приеха окончателно промените в закона за извънредното положение. Хората, поставени под карантина или в болнично заведение, ще могат да гласуват в подвижна урна. Само БСП не подкрепи промените. ГЕРБ не застана зад поисканата от ДПС промяна за партийни събрания. Как протекоха дебатите, Одеси Маркова. Днес ДПС не успяха да съберат необходимите гласове в зала за предложението им за това партийните събрания на закрито да се провеждат при пандемичните условия към момента за кина, театри и концерти. Или това означава 30% заетост в залите. Това се случи въпреки, че вчера в правна комисия ГЕРБ подкрепи движението, но днес предпочетоха да застанат зад коалиционните си партньори. Така депутатите записаха, че кампанията ще се провежда при спазване строго на епидемичните правила. ДПС поиска събрание на закрито при капацитет от 30% с мотив, че не би трябвало да е разрешено да се събират толкова хора в концертна зала, но не и за партийна агитация. Правим това предложение, за да изравним режима. Тоест да дадем шанс
и на партиите да могат да съберат толкова хора, колкото ще съберат партиите от шоу-бизнеса. И го правим, за да не превръщаме всяко партийно събиране и всяка среща с избирателите в концерт. Обединени патриоти се възпротивиха с аргумента, че запишели се този текст в закона, ще има нарушения на противоепидемичните мерки и пълни зали с симпатизанти. Ако в ваш предизборен митинг или ваше събрание в село Хикс дойдат повече от, примерно, залата е 100 човека, идват 50 човека, вие имате право да вкарате в тази зала 30 човека, другите 20 човека, какво ще ги направим? Ще ги върнем. От БСП отказаха да подкрепят всички текстове в закона за извънредното положение, които засягат изборите, с твърдението, че мястото на тези промени е в изборния кодекс. Мястото на каквито и да е промени, свързани с изборния процес, с предстоящите избори, е в изборния кодекс, а не в друг закон. Изборният кодекс е този нормативен акт, който обхваща изцяло материята, свързана с организацията на изборите. Управляващите се аргументираха, че мястото на текстовете е точно в закона за извънредното положение, защото в него се посочват начините за гласуване в условията на COVID-19. В сегашната ситуация е необходимо само да бъдат въведени тези мерки, с които да се даде възможност за възможното нормално упражняване правото на вот. Това не налага на всяка цена трайна уредба в изборния кодекс. В сутрешния блок на БНТ вътрешният министър увери, че охраната на изборните секции и машините няма да затрудни МВР и вече имат готов щаб. Ще бъде предизвикателство опазването на здравето на хората, участващи в изборните процеси и противоепидемичните мерки. Според приятите днес поправки, карантинираните ще трябва да заявят желанието си да гласуват в подвижни урни не по-късно от 3 дни преди изборния ден. Всяко заявление ще се проверява от РЗИ. А Здравното министерство вече е готово с мерките, по които ще се провеждат парламентарните избори. Вакцинацията на членовете на секционни комисии може да започне още през февруари, като всеки член ще получи дезинфектанти и две маски с висока защита. Това обяви здравният министър Костадин Ангелов. Всеки член на секционна изборна комисия, който има желание, ще бъде имунизиран. Времето е достатъчно, според министър Ангелов, за да бъде постигнат ефективен имунитет до датата на изборите. Мисля, че бяха около 70 000 души, които са включени като членове на секционни избирателни комисии. Нашите усилия ще бъдат насочени основно към мобилните секционни избирателни комисии, които ще влизат в контакт с лица, български граждани, които са поставени в изолация или в карантина. В COVID-отделенията ще се гласува с мобилни урни или урна, поставена в самото отделение. На членовете на комисиите ще бъдат раздадени предпазни екипи, като на медиците. В избирателните секции ще бъдат поставени машини за филтриране на въздуха. Мислим да осигурим на всеки член по две такива, въпреки че е необходимо една такава маска, и тя може да бъде носена повече от 6-7 часа. Ние ще осигурим по две маски, за да можем да покрием целия изборен ден. Но не считаме, че има някакъв задължителен характер да предлагаме имунизация на хора, които ще отидат да гласуват, тъй като това по никакъв начин не повишава риска им от заразяване. Строгостта на мерките у нас е вече под 40%, обяви председателят на щаба Венцислав Мутавчийски. Изчислява се, като се определя индекса на опасност на разрешените дейности по скала от 1 до 9. Само за илюстрация, 1 е да отвориш писмо от пощата, а 9 е да отидеш на бар. Понеже много често се споменава колко опасно било магазините, бих искал да ви кажа, че те са в четворка, а по-малки магазини са с индекс 3. Български граждани, които се връщат от чужбина, ще им бъде правен тест у нас, обяви министърът. Тези хора ще бъдат поставени под карантина или ще им бъде извършен антигенен тест на влизане, или в рамките на 24 часа ще се извърши PCR тест и съответно при отрицателен резултат карантината ще се вдигне. Мерките досега дават резултат. Според щаба, само 3 области са в червената зона – Враца, Плевен и Кюстендил. А изискването за PCR тестове при влизане в страната ни от утре породи недоволство в Русе. От една страна, таксиметрови шофьори, които редовно превозват пътници до летището в Букурещ, смятат, че това ще оскъпи двойно курсовете им и ще доведе до фалити. От друга страна, това ще ограничи и възможността за ходене на пазар в Румъния. Даниела Димитрова с още информация.
От утре всички наши сънародници, които пристигат от Румъния, ще бъдат посрещани тук на Дунав мост от двама инспектори на РЗИ Русе и в случай, че не предоставят отрицателен PCR тест, ще бъдат поставени под 10-дневна карантина. За сега мярката важи до 30 април. С нея обаче не са съгласни таксиметровите шофьори, които пътуват до летището в Букурещ. Те настояват да бъде направено изключение за тях, каквото вече има за останалите шофьори на автобуси и тежкотоварни автомобили, които преминават границата без PCR тестове. В противен случай курсовете им от 90 лева ще се увеличат на 190. Новата мярка ще спре и хората, които често ходят на пазар в Гюргево, откъдето най-често купуват плодове, зеленчуци и лекарства, защото са по-евтини. Задължителният PCR тест ще откаже Кремена Митева да ходи до летище Хенри Куанда, за да посреща близките си, защото ще изтрува 100 лева повече. От финансова гледна точка не мисля, че е много изгодно. А за собствениците на таксиметрови фирми противоепидемичната мярка означава фалит. Заради пандемията правят най-много по два курса седмично до Букурещ. Преди COVID-кризата са имали по 50. Проблема е, че не много колеги са готови да си варят PCR тестове. Това означава, че ни повече от 5 курса на ден, в случай на наплив на клиенти, няма да можем да обслужваме и ще останат необслужени клиенти по летищата. Заради задължителния PCR тест по-скъпо ще излезе и пазаруването в Румъния. Много наши сънародници редовно посещават пазара в Гюргево през почивните дни, защото на него могат да намерят отпиле мляко на изгодни цени. От нас редовно пазаруват и български клиенти. Вземат сирене, кашкавал, сланинка и колбаси. Румънските търговци също са разочаровани, че до края на април няма да чуват българска реч на пазара. Казват, че заради COVID-кризата продажбите им са намалели и все по-трудно се справят с конкуренцията на големите хранителни вериги. За връщането на учениците в училище сега, след като всички класове от 5 до 12 се завъртят присъствено за по 2 седмици до 17 март, има вариант това да се повтори отново. Яснота ще има в началото на март. Това каза за посвета и заместник образователният министър Таня Михайлова. Най-добрият вариант ще бъде всички ученици да се върнат в училище. Справедливо ли беше разпределението за връщане на класовете и на какъв принцип, попита Елиана Димитрова. В най-голямото столично училище, 18-то, очакват на 4 февруари 7, 8 и 12 клас. Никой не спори, че те трябва да се върнат първи. Според мен е справедливо, тъй като 7, 8 и 12 клас наистина имат най-голяма нужда. 7 и 12 клас имат външни оценявания, съответно НВО и ДЗИ. 8 клас в повечето училища изучават интензивно изучаване чужд език. Две седмици след тях, на 18 февруари, на училище ще тръгнат 5, 10 и 11 клас. Защо бяха избрани точно тези класове? 5 клас са най-малките и нямаха време да се адаптират към различните преподаватели и кабинети. Те бяха много малко присъствено, за да се получи тази адаптация. Все още нямат и тези навици за самостоятелно учене. Така че това наистина е безспорно, че трябва да бъдат в класната стая. 10-ти клас пък е последният на първи гимназиален етап. Предстои национално външно оценяване, а на учениците от Обединените училища важен избор къде да продължат. 11-ти клас е първият ни випуск по новия закон. За първи път тези ученици имат профилирана подготовка. До година за първи път те ще имат матура по профилиращ предмет. За един учител винаги е важно всички да бъдат в училище, но когато трябва да намерим баланса и да преценим, наклониха всъщност тези доводи, за да бъдат учениците в клас. Така в трета група последни останаха 6 и 9 клас, които тази година нямат важни изпити. С тях отново ще се върнат и 12-класниците, които имат най-кратка учебна година и изпитите им наближават. Смятам, че добре е направено разпределението. При всяка от тези групи заедно с началния етап в училищата ще има около 60-70% от учениците, казват от Министерството. Всички мерки остават, ще се спазва дистанция. Сградата е голяма. Ще можем някъде да преразпределим, където примерно стаите са били сравнително малко по-малки с оглед на новата ситуация. Ще преразпределим в по-големи стаи. Три са хипотезите след 17 март. Продължават да се редуват класовете, минават на онлайн обучение, връщат се всички в клас. Зависи от обстановката. Напълно реалистично е в началото на март да знаем какво ще следва.
Единични са случаите на учители в страната, които няма да се върнат на 4 февруари и ще излязат в отпуск. В 18 училище такива няма. Колкото до учениците в цялата страна, около 0,09% ще останат онлайн по желание на семействата си. За да помогне на учениците от 7 и 12 клас да се справят с предстоящите матури, БНТ 2 продължава да снима и излъчва поредица от видеоуроци. Всеки понеделник и вторник седмокласниците ще могат да гледат уроци по български език и математика, а в сряда и четвъртък видеоуроците ще са за 12-класниците. Всички образователни видеа могат да бъдат гледани и в сайта ни bnt.bg. И тази година в специалността право на Софийския университет ще се кандидатства с оценката от матурата по български език и литература и общия успех от дипломата. С оценките от матурите ще се кандидатства за 116 от общо 118 бакалавърски програми на университета. Изпити ще има само по биология и химия за специалностите медицина и фармация. По математика за специалностите в математическия, физическия и стопанския факултет. И по физика за физическия факултет. Първата изпитна сесия ще е на 24 април. За първите три дни 16 000 учители и непедагогически персонал се са тествали за COVID-19, казаха от Образователното министерство за посвета и у нас. Това са 12% от всички и нещо любопитно, само 37 души са били положителни. А вакцинацията на учителите започна от Бургас, имунизацията е част от втората фаза, която вече стартира. Малък е обаче процентът на желаещите преподаватели в Морския град, които искат да получат вакцина. Антуанета Великова е първият учител в страната, който получава ваксината. Преподавател е по химия в математическата гимназия в Бургас. Приема имунизацията като отговорност. Мисля, че трябва да бъдем отговорни не само към нашето здраве и семействата си, ами за това, че работим с много деца. Аз предавам в няколко випуска и просто ще ми бъде тежко на съвестта, ако аз бъда причината някой дете да се разболее. След Антуанета още 29 преподаватели получиха ваксина днес. Идеално, добре се чувствам. Не усетих нищо. Мисля, че всеки не трябва да постъпи така. Само 23% преподаватели и непедагогически персонал в Бургаско имат желание да се вакцинират. Те ще са някъде около 1800-1900 човек. Ще има вакцинация днеска, утре в петък и в събота. И другата седмица продължаваме. Освен учители, днес в Бургас бяха вакцинирани общо 23 потребители и персонал от Дома за възрастни хора Цвета и Янка Върбанови. При личните лекари започва записването на желаещите да се вакцинират срещу COVID-19, съобщи Българският лекарски съюз. Записването за безплатното и доброволно имунизиране може да стане по телефона или при посещение при личния лекар. Списъците ще бъдат непрекъснато допълвани. Брюксел сменя тактиката. Евросъюзът ще следи и издава разрешения за износ на ваксините, които се произвеждат в държавите членки за трети държави. Това става след като стана ясно, че AstraZeneca ще достави с 60% по-малко от договорените количества от своята ваксина за 27-те и на фона на съмненията, че дозите са изнесени за други държави. Още от кореспондента ни в Брюксел Десислава Постолова. Надзорът върху износа ще се извършва от държавите членки, в които се намират заводите за ваксини. Производителите ще трябва да изпращат информация до властите, какви количества и за къде искат да изнасят. Държавите ще могат да решават дали да откажат износа. При спорове ще се намесва и Еврокомисията. Ясно е, че за нас е важно да знаем фактическото състояние на трансфера на ваксини, произведени в Европейския съюз към страни извън него. Това е важна първа стъпка, за да можем да реагираме при подобни ситуации. Спорът между Брюксел и AstraZeneca продължава. Еврокомисията все още няма яснота какви количества могат да бъдат доставени, ако утре ваксината получи зелена светлина за употреба. Източници от Еврокомисията обясняват, че Брюксел със сигурност ще разбере къде са отишли ваксините, предназначени за европейските държави. Белгийските власти започнаха проверка в местен завод на фирмата, доклад се очаква в следващите дни. Междувременно институтът Робърт Кох, Германия, издаде препоръка, след като бъде одобрена ваксината на AstraZeneca да не се използва за хора над 65 години. Причината е, че няма достатъчно данни за положителното й действие върху тях. Във Великобритания, където ваксината вече се използва, подобни ограничения няма. И пак у нас тримата обвинени за жестокия побой над журналиста Слави Ангелов днес се изправиха пред съда. Иво Никодимо, включваме сега с подробностите. Здравей, Иво!
Добър вечер. По-малко от година след като Слави Ангелов беше прибит близо до дома си, делото ще тръгне по същество още в края на февруари. Това реши на разпоредително заседание специализирания наказателен съд. Изненадата беше, че в началото на заседанието дори защитата на Слави Ангелов поиска от съда да върне обвинителния акт на прокуратурата. Ние смятаме, че има твърде много обстоятелства събрани по делото, които говорят за това, че обвинението може да бъде малко по-тежко в няколко квалифициращи текста, но в крайна сметка в залата стана ясно, че тези неща могат да се променят и в хода на делото. Така че ще видим какво ще става. Съдът отхвърли исканията на защитата на подсъдимите, делото да бъде върнато за уточнение в обвинителния акт. Прие обаче искането да бъдат призовани и да бъдат разпитани поемните лица, които са присъствали на огледа в автомобила, в който са намерени биологични следи, както от Слави Ангелов, така и от тримата подсъдими за неговото нападение. Вероятно тези доказателства ще се окажат ключови в този процес. Информация на Иво Никодимов. Благодарим ти. Алексей Навални остава в ареста в Русия до 15 февруари. Опозиционерът се яви пред Московски съд и пожела да бъде освободен предсрочно, но искът му беше отхвърлен. Полицията задържа още няколко души от най-близкото му обкръжение, а най-яростният критик на Кремъл заяви, че опитите опозицията да бъде сплашена няма да имат успех. Кратко заседание, до което Алексей Навални не беше допуснат лично, но се включи чрез видеовръзка от следствения арест Матроска тишина. Опозиционерът обжалва задържането си с аргумент, че след ареста му на летище Шереметьево, Химкинския съд е заседавал в полицейско управление, а не в зала, и е решил, че той трябва да остане зад решетките за 30 дни. Знам какви са правата ми и искам да подчертая пред съда, че от момента на задържането си не съм имал възможност да разговарям на четири очи с адвоката си. Критикът на Кремъл пожела до делото да бъдат допуснати и представители на медиите, които го информираха за задържането на брат му Олег и други негови сподвижници. Сред тях юристът на фонда на Навални Любов Собол, както и личния му лекар Анастасия Василева. Докато полицията претърсваше дома на Василева, тя свиреше на пиано. По-късно беше отведена в ареста за 48 часа. Обвинението на задържаните опозиционери – нарушаване на мерките против епидемията по време на протестите в Москва миналата събота. Организаторите и участниците в нерегламентираните протести са предизвикали реална опасност от разпространение на коронавируса. Бяха претърсени и офисите на Навални, както и апартамент, в който този момент се намирала съпругата му Юлия. Навални благодари на всички, които в неделя ще отидат на готвените антиправителствени протести. Всичко, което се случва в момента с мен, с останалите, всичко това цели да ни оплаши. Но никой не може да ни оплаши, защото истината е, че ние сме мнозинството. Кремъл обяви, че социалните мрежи ще бъдат санкционирани, ако не премахват съдържание, призоваващо към протести. Връщаме се назад във времето. След една историческа за страната ни визита в София през 1999 година, американският президент Джо Байден, тогава сенатор, става най-горещият застъпник за членството на България в НАТО. За визитата и ключовото и значение за страната ни и за целия Балкански регион, разказва пред Ирина Цонева президентът Петър Стоянов. На 1 септември 1999 година сенатор Джоузеф Байден идва в България в ролята си на представител на Комитета по международни отношения на Американския сенат. Среща се с президента Петър Стоянов, с външния министър Надежда Михайлова и с депутати. Той е пратен от президента Бил Клинтън в България. Защо? Как се стигна до тази среща? Защото само след месец и половина беше историческото посещение на Бил Клинтън в България. Първото в историята посещение на американски президент. И Бил Клинтън от трибуната на площад Александър Невски се обърна към света. България е приятел на западния свят. Инвестирайте в България. Тези думи на Клинтън прозвучаха и в Америка, и в Европа. И в много голяма степен отвориха пътя ни към НАТО и към Европейския съюз. В София Джо Байден казва, цитирам, че страната ни е постигнала феноменален напредък след разпадането на бившия Съветски съюз. Благодари за сериозната по думите му подкрепа, която правителството ни е оказало на Съединените щати за Косово. От разговор си тогава с Байден, Петър Стоянов си спомня преди всичко педантичната му осведоменост за България и Балканите. И на второ място неговото много ясно схващане за ролята, която Балканите ще играят в бъдещата подредба на Европа, в известен смисъл и на света.
По това време бивша Югославия беше разкъсвана от конфликти и войни. В центъра на вниманието бяха Чехия, Полша, Унгария и Словакия. Всички бяха забравили за нашия ъгъл. Историята показва, че след тази визита у нас Джо Байдън става най-горещият застъпник на членството на България в НАТО. Нескромно е да кажа, че ние сме обърнали неговите представи. Той дойде с такава нагласа. По онова време, по думите на президента Стоянов, България все още почти неизвестна за Запада и Щатите. Затова и желанието му е страната ни да влезе в поле зрението на света като цяло. Искахме да има и съвет за стратегически инвестиции. Беше много важно американските инвеститори да се престрашат и да дойдат тук, а и България да влезе в новинарския поток. Тоест там да имаме някакво наше лоби, което да работи за специфичните ни интереси. Всичко това става факт и благодарение на благосклонното и приятелско отношение на президента Клинтън, който идва у нас през ноември, два месеца след Байдън. Към днешна дата, виждате ли конкретна полза от тези тогавашни срещи? Днес. Разбира се, дума да няма. Много важно е за един политик от такъв ранг да има лични впечатления от една страна. Много важно е да е усетил атмосферата на хората в тази страна. Много важно е да се е разходил веднъж в центъра на София, за да добие впечатление, че България всъщност никога, освен насилственото и откъсване след 9 септември, не е била част различна от европейската цивилизация. Затова и по думите на Петър Стоянов, избирането на Джоузеф Байдън за президент на Съединените щати е от ключова важност за България. Цялото интервю на Ирина Цонева с Петър Стоянов гледайте утре в сутрешния блок. Денят започва. Движение заедно за промяна започва подписка за издигането на Румен Радев за втори президентски мандат. Според председателя на формацията Александър Томов, с подкрепата си на протеста през лятото, президентът се е превърнал в естествен лидер на хората, които искат промяната. От прессекретарията на президента заявиха за Посвети у нас, че не е водена комуникация с държавния глава и той не е информиран за намерението на движението. Подчертава, че очевидно организацията споделя високата оценка на милиони български граждани за работата и дейността на президентската институция. 20 нови мотриси за 320 милиона лева ще поръча БДЖ, а финансирането ще е по плана за възстановяване и развитие на Европейския съюз. Това съобщи министърът на транспорта Росен Желязков. С 100 рециклирани вагона и 15 нови локомотива до края на годината ще има реално обновление на железниците, смята премиерът. След като държавата изплати 1 милиард лева дългове на БДЖ, сега железницата има 10 нови локомотива. Ще бъдат купени още 5, обясни премиера. Просто са изключително мощни, сигурни, бързи, икономични, от най-добрите в света. Новите локомотиви и влакове ще пътуват приоритетно по дългите дестинации Варна и Бургас. Края на годината нови вагони, след капиталов ремонт, предстои покупката и на чисто нови вагони, 40 броя за дългите дестинации. Новите локомотиви са за 55 милиона лева. Ти да ли караш и други локомотиви? Карам и други локомотиви, да. Разликата е огромна. Между Москвич и Мерцедес. Локомотивите поддържат интернет, видеонаблюдение, системи за сигурност, последно поколение и контрол на скоростта. Автоматичен контрол на скоростта. Така, седни тук. С отопление и енергоспестяващи, такива са и вагоните, които БДЖ ремонтира в български заводи. Без да предложиме качество, не можем да искаме хората да се качват да пътуват масово на влаковете. Така беше с градския транспорт в София. Като станах кмет, най-младият тролей беше 40 и няколко години. 100 такива вагона ще бъдат ремонтирани до края на годината. Ремонтираните вагони с още 30 години живот, климатизирани са, имат интернет и възможност за зареждане на лаптопи, например. Новите влакове трябва да развиват до 160 км в час по железопътната инфраструктура, която също се ремонтира. И пак по казус със София Скопие, вицепремиерът Красимир Каракачанов с остра критика към правителството и опозицията на Република Северна Македония. Според него те работят за засилване на сръбското влияние в страната. Реакцията на Каракачанов беше провокирана от решението на македонските власти да върнат сръбски език в учебните програми и да отворят сръбски културен център в Скопие. В отворено писмо Каракачанов се обръща, цитирам, към приятеля Заев и колегата Мицкоски. Отново цитат, срещу COVID ви изпратихме ваксина, но срещу Стокхолмски синдром няма открита ваксина, нито лекарство, пише той. Булгартрансгаз окончателно придоби 20% от гръцката компания Газтрейд, която изгражда терминала за втечнен газ край Александрополис. Това стана възможно след като по-рано този месец Комисията за защита на конкуренцията разреши на националния оператор да се включи като акционер в проекта.
Терминалът включва плаващо съоръжение за съхранение и регазификация на втечнено синьо гориво с капацитет 170 000 кубически метра. Платформата ще бъде разположена в офшорната зона, югозападно от пристанището на Александрополис. Плаващото съоръжение ще бъде свързано с националната газопреносна система на страната чрез 28 км тръбопровод. Инсталацията ще може да доставя над 5,5 милиарда кубически метра газ годишно. България е един от най-важните съюзници на Съединените щати. Това заяви специалният съветник по въпросите на правосъдието и борбата с корупцията в посолството на щатите Джесика Ким. Тя изтъкна, че реформите трябва да бъдат всеобхватни и посочи основните предизвикателства от доклада на Европейската комисия относно върховенството на закона за 2020. Въпросът за отчетността и наказателната отговорност на главния прокурор е едно от множеството предизвикателства, определени в доклада. Останалите включват състава и функцията на Висшия съдебен съвет, липсата на независимост на съдебната система, много ниско равнище на обществено доверие в институциите за борба с корупцията, липсата на независими медии, проблеми свързани с принципа на взаимозависимост и взаимоограничаване на властите, което включва ограничени обществени консултации в законодателния процес и ограничено пространство за гражданското общество. Обръщам специално внимание на тези предизвикателства, защото справянето само с едно няма да реши всички проблемни въпроси, свързани с върховенството на закона. България е на дъното на Европейския съюз в класациите по справяне с корупцията, сочи и тази годишното традиционно изследване на Асоциация Прозрачност без граници. При скала от 0 до 100, в която 0 е най-ниски нива на корупция, средният за Европейския съюз е 64, България е с индекс 44. Най-некорумпирани държави са Дания, Финландия, Швеция, Нидерландия, Германия и Люксембург. В дъното с еднакъв индекс са България, Унгария и Румъния. Страната ни запазва позицията си 8-ма поредна година. Заради мерките по справяне с пандемията, посочват от Прозрачност без граници, се отчита срив в демокрацията в глобален план. За финал отправяме поглед към Нова Зеландия, която е сред първенците по овладяване на пандемията. Повече от 3 месеца на островната държава нямаше нито един нов случай. Как се постигат такива резултати и защо избрала да живее на 11 часа разлика от родината? Чуйте част от разказа на българката Адриана Богоева за предаването «Светът и ние». Повече от година светът е в плен на пандемията от COVID-19, но Нова Зеландия бързо успя да се превърне в остров на спокойствието, където на моменти дори забравяха за съществуването на вирус. Преди 8 години Адриана Богоева избира да замени забързаното ежедневие в Европа с страната на кивитата. Хората ги вълнуват едни и същи неща, но някак си с много лекота приемат и с усмивка проблемите, които им се изпечват на пътя. Има едва около 2000 заразени, а преди дни, след повече от 3 месеца затишие, беше открит първия нов случай в страната. Властите вече са успели да издирят всички контактни лица. Овладяването на вируса, според Адриана, е заслуга на премиера Джасинда Ардърн. Имаше 4 нива на карантината и мерките бяха страшно затегнати от самото начало. Повече от 5 седмици хората не могат да влизат или излизат от страната. Сега пътуването е разрешено, но има уловка. Ако искам аз в момента да отида някъде и да пътувам, трябва да си запазя хотел за навръщане. Билета да го купа е страшно лесно, но да се върна в държавата има минимум 4 месеца чакане, което значи, че всички хотели са пълни. И макар в Нова Зеландия също да има пострадали сектори и въпреки строгите мерки, местните не протестират. Според Адриана, просто защото не им е в стила. Следва времето с Христина Балинска, след това спортните новини с Нора Шопова. В 21 започва предаването Питай БНТ за и против разхлабването на мерките и още как можем да си осигурим по-висока пенсия без да разчитаме на държавата. Водещ е Мира Добрева. Още новини четете в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане.